Ако му зададете задача, в която кажете, че тази задача ви е изключително важна, защото работата ви зависи от нея, резултата, който вашия чат GPT ще ви даде, ще бъде осезаемо по-различен от резултата, ако не кажете това нещо. Ако не Да. кажете колко важно е за вашата работа и че можете да я загубите, или че този проект е най-важното нещо, което трябва да свършите в този месец. Това променя структурата, по която списва текстовете. Един вид го одухотворяват все едно малко. По някакъв начин Да. го одухотворява. Даже, между другото, в последните версии, ако сте забелязали, има едни много странни звуци на включвания, които са от типа на нали, което ние дори в офиса няколко пъти сме се стресирали какво точно се случи, какво е това нещо. Все още некачествено те се опитват да вкарат човешки звуци. Хълцане, освобождаване на гърлото, прокашляне, поемане на въздух, докато говориш. Аз скоро си го обясних, разбира се, чрез чуждестранни платформи, които следя, които дават развитието на новите версии. Тук малко крипи стават неща, но... Те в много отношения стават крипи, но това ще го обследваме бавно в времето.